Да. Ай, колко сте? Смеят ли ти са, ба? Ликли малко. Баба само ти се смее. Хайде, бубче, Ами, това са нови номера за мен, аз не съм ги видяла до сега. Ай, по-малки да можеш да ги качеш после. Свали ръцете да видиш. И вика, баба. Така, баба, така ми каже, какво ми се смеете? Това са нови номера. Така, бабче, така, ай. А, иска да фани камера. Ага, айде, дръж. Дръж. Дай Стига, пак. бе, стига. Тя тръгна вече да пипа. Иска да пипа камерата. О, Валю. Направо му отрепа днеска.